За минути къщата на улица Веслец номер 5 е обхваната от пламъци, а възрастният Христо Стайков по прякор Немеца се озовава в огнения капан. Предполага се, че по време на пожара той е спял в стая на първия етаж. Съседи първи виждат пожара и сигнализират на телефон 112. Като се събудих, какво да видя, видях страшен пламък се показва от входната врата и докато се облека и да дойда насам, той вече почна да се показва, той значи вътрешно е горяло, почна и от покрива да гори. Възрастният човек е изведен от горящата къща през прозореца. Огънят е унищожил домът му напълно. На мястото са изпратени две пожарни, гасили часове по стройката, която е на градоред. Пожарът е започнал в 2:15 през цялата нощ и тази сутрин пожарникарите дежуряха на мястото на инцидента. Христо е с 40% изгарен и има опасност за живота му. Според огнеборците, причината за пожара е късо съединение. Именно бързата им реакция и дебелата преградна стена е спасила другата част от къщата, където живее една жена. Събуди ни полицията, че има пожар, бяхме заспали. Беше 1:20 и слязах долу и беше... се разразил пожара вече. Изплашихте ли се така доста? Ма разбира се, как аз не можех да намеря по стълбището. Беше всичко пълно с дим, не можех да се ориентирам как да слизам надолу. Христозова обаче твърди, че диспетчерите на телефон 112 са забавили сигнала до огнеборците поне с 15 минути. За това седно време човека, ако се отиде, ще бъде точно поради тая причина, че много са закъсняли получаването на сигнала в Хасково. Пожарникарите беше много адекватна реакцията. Просто късно са получили сигнала от да са живи и здрави момчетата. Просто той етаж те го спасиха. Христо, който ерген, е живеел сам в двуетажната къща. Според съседи имотът е бил спорен и към него интерес имали и други наследници. По неофициална информация, мъжът е писал няколко жалби до полицията, в които твърди, че е получавал заплахи за живота си.